бежанците. А сега кратко обобщение на ситуацията в Украйна. Към този час руски обстрел пречи на евакуацията на цивилни от Киев, Мариупол, Суми и Харков. Това съобщават украинските власти. Очаква се Русия да прекрати огъня днес в 10 часа московско време и да отвори хуманитарни коридори за евакуация на жителите от столицата Киев, Суми, Мариупол и Чернигов. Над 900 населени места в Украйна са без електричество, достъп до вода и отопление заради атаки на руски сили, по данни на украинските власти. Украйна е претърпяла щети по инфраструктурата си пък за около 10 милиарда долара от началото на войната. Всичко това, разбира се, говори за едно дълго възстановяване на военните действия, водени в Украйна. Какъв е капацитета на Руската федерация? Съпоставим ли е с този на Украйна? И въобще какви маневри остават от тук нататък и за Владимир Путин, и за Украйна, и за всички държави, които се опитат да се притекат на помощ? Коментар сега с генерал Константин Попов, бивш началник на отбраната. Здравейте! Здравейте! Според данни на американско разузнаване, Путин е използвал 100% от силите, които беше струпал по границата с Украйна. Вашия анализ това ли показва? Всичко, което уж беше под шапката на военни обучения, сега е в Украйна и води сражение. Да, и така, и това е нормално. В смисъл, не самата агресия, не самата война, която до нищо не доведе, но не може да сложиш на границата 200 000 войници, които да гледат отблизко какво става в Киев, в Харков и така нататък. Нормално е тези сили Путин да ги използва, за да постигне своите цели. Дали ги постига, вече съвсем друг въпрос. Защото само преди 3 седмици той обяви, че Украйна е изкуствено създадена държава. Той каза, че руският народ е всъщност украински народ. Това навежда ли на мисълта, че иска цяла Украйна, не само части и не онова, което беше заявено вчера? Крим да е руски, Донбас да е независим? Очевидно, че тези цели на Путин, той разбра, че са неосъществими. Защото той не беше посрещнат с цветя и рози. Украинският народ се съпротивлява. Мирни украинци спират руските камиони, говорят им на близък език. Това е немислимата война. Немислима, защото това са два братски народа. Няма сериозна причина за война. Няма причина за война. Воюват християни срещу християни. Православни срещу православни. В край на краищата Путин ще постигне ли по-сигурни граници на Русия? Ще има ли по-малко неприятели? Той обяви вчера около 50 държави, които са неприятели на Русия. Това чертае много сериозни граници и разломи в световен план. Това е война, която се случва в Европа и това е война между една глобална сила и Запада. Дали обаче Путин ще спре до Украйна, като казвате списъка с неприятели? Вчера президентът на Литва предупреди държавния секретар на Съединените щати, че руският президент няма да се ограничи само с действия в Украйна. Вие как смятате? Вижте, резултатът от това, което ще ни се случи, е, че вече има ясно деление между демокрация и автокрация. И има ясно деление между това да постигнеш целите си с силата на правото и да постигнеш целите с силата на оръжието. Затова света е толкова разделен вече. Затова ние трябва да можем да погледнем в бъдещето и да видим този свят, който се очертава, този разделен свят, как ще реагира, какви ще са взаимоотношенията между държавите, какво ние вътре в нашата държава трябва да променим. Очевидно ще има преструктуриране на политическото пространство, ще има преструктуриране на икономическото пространство. Как трябва да изглежда политическото пространство? Къде виждате България в това преструктуриране геополитическо? О, то е ясно. Ние вече сме от едната страна на барикадата. Путин режима в Кремъл ни определи като неприятелска държава. И тук ние трябва да видим в това бъдеще дали вътре политическата система, политическото разпределение, начина на функциониране на политическите партии отговаря на бъдещето, защото виждате колко е трудно на това правителство да вземе решение, колко е трудно на това мнозинство да вземе решение. В никакъв случай не е за завиждане. Очевидно е, че може,
би трябвало да се обсъди хипотезата. Идеята за няма ляво, няма дясно, правилна ли е? Грешна ли е? Най-вероятно е грешна. Трябва ли да се върне политическия диалог? Да има борба на идеи, а не борба срещу личности, омаскаряване и сатанизиране. Пропуска ли страната ни обаче ценно време в опит да подсигури сигурността си? Виждаме какво се случва в останалите държави. Виктор Орбан подписа указ за разполагането на натовски войници в Унгария. Щатите изпращат и нови войници в Литва. Какво прави България? Защото освен батальона, който чухме и който неясно кога ще заработи, сякаш други действия не сме видели по тази линия. Да, очевидно е, че трудно се намира консенсус и в правителството, и в обществото. И като че ли ние се лутаме, искаме да стоиме на два стола, има нерешителност, има страх. Дори тези, които наистина заклеймяват тази ужасна война. Вие много правилно днеска сте насочили темата към бежанците и поздравления, между другото, за вашия анонс в началото на деня за 8 март. Тези жени и деца, които се разделят със своите семейства и пътуват незнайно на къде. Та, всичко това ще донесе допълнително разделение, а на нас вътре в държавата ни трябва обединение. И тук е силата на политическите лидери, които трябва да признаят, че тази война беше грешна и че тази война беше започната от Кремъл. Генерал Попов, небето, което толкова добре познавате, не е същото. Една част от него тотално е в момента забранена за полети. Но виждаме във вчерашния ден стратегически бомбардировачи Б-52 са прелетели и над нашето въздушно пространство. Правят една обиколка, най-общо казано, тръгват от Великобритания, правят един кръг и стигат в Италия. Какво означава това? Какви са тези мисии? Колко стандартни са и каква е целта им? Това не е стандартна мисия и не сме я виждали от много години назад. Това е една ескалация на напрежение. Виждате какво става в Украйна. Нима Путин ще подпише договор с Зеленски. Колко вероятно е това? Не много вероятно. Има ли съвпадение на целите? Кой ще бъде победител? Кой ще бъде победен? Къде е разумното решение? Още никой не знае. И затова сега всеки демонстрира сили. Путин вече търси някакво решение. Ето, навиждаме, идват преговори на външните министри в Турция. Търси се някакво решение, защото Путин няма време. Той трябва да реши този проблем. Защото той води война в момента на два фронта. В Украйна и срещу общността на тези неприятелски над 50 държави. Не може да издържи дълго. Тези близо 50 държави произвеждат половината от световния брутен вътрешен продукт. 25 пъти повече, отколкото и Русия. И пак ви връщам обаче на този полет. Колко показателен е той? Докъде стигат границите на НАТО за намеса? Виждате ли стъпка в следваща посока? НАТО, всички заявки, които е направил до момента, е, че няма да се намесва в конфликта, но къде може да се намеси без това да предизвика директен конфликт и сблъсък между Алианса и между Руската федерация? Всъщност НАТО няма да се намеси пряко. Защото това означава началото на една глобална война. Глобална война с абсолютно всичките безкрайно тежки последствия и милиони жертви. Това НАТО няма да го допусне. Но това, че НАТО трябва да демонстрира сила и единство и да каже не, вие сте до тука, това категорично трябва да се знае. Демонстрация на сила ли е това? Един полет с самолети, които са натоварени с бомби? Не знам дали има бомби, дали няма бомби, но очевидно това е демонстрация. Очевидно това е демонстрация и се казва, да, не може така да се прави повече. Не може войната да реши този проблем, който ти си поставил в момента. Очаквате ли още такива полети, генерал Попов? Много зависи от това как ще продължи конфликта в войната, не конфликта, войната в Украйна. Много зависи. Зависи от желанието да се намери някакво решение. Очевидно има някакви проблясъци на някакво желание, но ние трябва да си дадем сметка, че конфликта ще продължи. Войната с военни средства може и да приключи, но конфликта след това ще продължи и ще има същите тежки последствия и за България, и за неутрална Швейцария, и за
Германия, най-тежки за украинския народ, за украинските деца, майки и за руските граждани. И тук, между другото, наистина трябва да направим една рязка граница между това, кое е добро за руските граждани и това, кое е добро за Кремъл. И на финала на нашия разговор виждаме огромното желание на Украина да се здобие поне временно с изтребители, които да използват, такива, които обаче могат да бъдат пилотирани от техните така, командири. Нека да кажем, възможно ли е това? Виждаме от една страна сякаш зелена светлина, която НАТО дава като сигнал. От друга страна обаче държави, които решават да не го направят, като Полша, която разполага с мигове. Ще се стигне ли до там? Ще получи ли Украина изтребители? Мисля, че министъра на отбраната в едно свое интервю каза много ясно. НАТО, това са държавите. И всяка една държава решава за себе си. Нашата позиция на българското правителство е, че ние няма да даваме мигове, пилоти и така нататък. А можем ли, имаме ли какво да дадем, защото и тук е спорна темата, дали имаме достатъчно изтребители да пазим и нашето небе? Ами виждаме, че нямаме достатъчно и виждаме, че и не можем и да ги поддържаме за в бъдеще, защото нито в Украина можем да ги поддържаме в близко време, нито в Русия. Има съвсем малки възможности, евентуално в Полша или някъде другаде, трябва да се търси някакво решение. Благодаря ви. Генерал Константин Попов беше гост на тази сутрин. Още важни теми, свързани и с потреблението ни на горива и хляб, очаквайте в предаването след минути.